Здравейте! Аз се казвам Мария Ковачева, студентка съм в четвърти курс в Югозападния университет на Неофит Рилски, специалност педагогика в музикалното изкуство, факултет по изкуствата. Днес аз ще бъда вашия преподавател. Темата на днешният урок е 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Днес заедно ще разучим песента „Свети Кирил и Методий“. Нека първо я чуем. Сега отворете учебника на страница 58 и прочетете текста, за да можем да разучим заедно песента. Ще чуем няколко песни, които възхваляват Кирил и Методий и тяхното дело. Сега ще чуем песен за Свети Климент Охридски, с която се почита паметта му. А сега ще ви разкажа как е бил написан най-българският химн. Химн на Свети, Свети, Кирил и Методий. Композиране от Панайот Пипков по текст на Стоян Михайловски. Композиторът Панайот Пипков написал на един дъх музиката към текста през далечната 1901 година в едно ловешко училище. Той видял един от учениците си как чете нещо в час. Станало му интересно и надникнал да види какво чете детето. Толкова се впечатлил от стихотворението, че веднага зазвучала музика в главата му. Той бързо започна да пише ноти по дъската. И така до края на часа химнът бил научен. А сега нека да го чуем и ние.
Така ви звучеше този химн? Точно така. Маршово, празнично, тържествено. И сега ще чуем още един химн за светите братя. Слава вам, братя славян, просветители, церкви славянской святые отцы. Слава вам, правды Христовой, учители, слава вам, грамоты нашей творцы. Слава вам, грамоты нашей творцы. А този как ви звучеше? Да, нежно, галевно, лирично като приказка. Спомняте ли си песента за буквите от първи клас? Много се радвам. Можете да си я изпеете вкъщи. Хайде да изпеем още веднъж песента Свети Кирил и Методий. Домашното ви е да научите новата песен, която сега разучихме, да направите видеозапис и да го изпратите на вашата госпожа по музика. Това беше нашият урок за днес. И до нови срещи!